Неделята продължава с разговор с двама много колоритни мъже. Атанас Михайлов и Божидар Костадинов. Бобо, здравейте. Здравейте. Здравейте, но защо колоритни двама? Един много колоритен и един... И един безличен ли трябваше да кажа? Не, безличен, ама и един младеж на средна възраст. Един легендарен младеж. Хем е легендарен, хем е младеж. Нали? Добре, така да бъде. Как сте, момчета? Много добре. Между другото, преди известно време във Фейсбук написах, че съм млад татко и се включва една комедийна актриса и казва: "Ти не си много млад." Викам: "Не бе, млад татко, смисъл отскоро татко, разбираш ли?" Добре, по този начин младеж. Младеж. Добре, като отвори темата така и така, просто ми прочете мислите. Какви са ми първите въпроси към теб? Сменеш ли памперси, млад татко? О, значи мога да ти кажа, че съм факир на памперси. Чак, отляп, много съм добър, да. И нито веднъж не ми е изпуснал памперс до момента. Дамите ще ме разберат за какво говоря. Сигурно си имаш тези с протекторите, които са и отстрани. Да, да. Интересно е, готино, особено когато това малко човече ти се усмихне. Ти как си с децата? Права, ама нямам общо. Ясно. Нали, общо нула имам в момента. Когато, ако ти трябва съвет, после на среща съм. Добре, добре. Явно му се получават нещата, нали? Ами да, той да, тогава беше в процес, когато започна филма, тогава вече се разбра, чистихме и тогава почна да раздава леки съвети. Вече беше много навътре. Много се случват успоредно, между другото си, да, в много силен период. Преди да пристъпим обаче към наистина много основна тема, за която ще искам да си говорим, искам да те питам последно за Александър. Кръстен ли е на някой? На кой специално? На никого не е кръстен. Решихме да не е на конкретен човек. Александър много ни хареса името. Наистина е много хубаво име. Още повече, че скилър, световният шампион по битбокс, се казва Александър. Да. Александър Белек от филма, от Геде Боб, който участва, прекрасен човек. И то е Александър, Александър the Great. Александър, виж как звучи. И е интернационално. Алекс, Алек, нали? Аз много харесвам това име. Наистина. Много е хубаво. Много сила. И затова решихме да е Александър. Нищо конкретно. И не съжаляваме. Естествено, че няма да съжалявате, да ви е много здраво и щастливо детето. Да. Не, че Боби е лошо име, напротив, страшно. Божидар, да, Божидар, Бошката Александър. Е велико. Бошката. Но Александър, на него се... Ако имаме втора, ще го мислиме вече за Боби. А, така. Аз ще спонсорирам какво трябва. Тези памперси. Памперси, да, памперси на килограм, колкото искаш. Черно на бяло го имаме по обещание вече. И минавам към това, което вие смисъл си препускате. Аз каквото да ви попитам, дайте си поговорим за твоя дебют, нали така, може да го категоризираме. Към кого гледаш? Към теб. Защо нещо ти се струва, че гледам? Просто в една линия. Просто в една линия. Искаш да кажеш, да, много в един рекурс сме, дали гледаш, да. Боби, той е колоритната личност. Аз би го гледал. Ти, колоритна личност. Ами, попитах за режисьорски дебют. В смисъл, доколкото знам въпроса, трябва да е зададен към теб. Да, щом е режисьорски дебют, аз съм. Да, да, ти си. Обликни се малко назад. Да, много хубави неща ти се случват начало с първо си на ти и режисерският ти дебют. Да. Филма Киберсигурност вече е по кината. Киберпрестъпност. Киберпрестъпност. Да, за да не го забравиш, давам ти една страхотна апликация на филма заедно с актьорите. И отзад много важна информация от Геде Боб. Какво да направите, ако случайно станете свидетел. Чакай да стигнем до там. С филма "Подкрепяш и кауза", ти ме поправи преди да влезем и да започнем снимките. Ме попита гледала ли съм филма. Казах ти, че още не съм го гледала. И сега киберсигурност, нали, бъркането на името просто... Киберпрестъпност. Изчакай да довърши изречението. Извинявай. Казвайки киберсигурност, бъркайки името. Оттам нататък вече, нали, следва подаването на картичката. Исках да ти кажа, че има много хора, които най-вероятно няма да са гледали все още филма, когато се излъчи нашия разговор. Идеята е дори човек да не го е гледал, да привлечем вниманието му и ти да ни разкажеш, така че човек и да не го е гледал, да можеш да обясниш, което е много по-трудно, представиш, че го обясняваш на дете, за да го запалиш, да му е интересно. Между така че разкажи ми сега за филма. Преди години, когато отидох на една среща с Магарджит Халваджан за един друг филм, който исках да правя, свързан с нещата покрай кризата с ковида, и той ми каза същото. Не искам да чета 150 страници. Разкажи ми го така, все едно тук е пълно с деца и трябва да ги запариш за 2 минути. Много трудна задача, хора. Хем съм така излязъл от надвис и много е трудно да обясниш нещо особено на деца за 2 минути. Но хората защо трябва да го гледат? Защото интернетът навлиза все повече в нашия свят, в нашия живот, всекидневно. Не само на малките и на големите. Престъпниците също. Този изкуствен интелект, който влиза в момента, в който всеки от нас може да стане хакер буквално за един час и да направи такива поразии, каквито не може да си представим, вече е факт. И трябва да се вземат много
нови закони. Държавата трябва да помисли за нов тип система, която да работи, която да предотвратява подобни престъпления или най-малкото да наказва подобни престъпници, защото малко или много за момента това не се случва. Много неща, които се случват в мрежата, които трябва да бъдат наказани, правосъдието не може да се добере до тях. Най-малкото, че 40 човека работят в цяла България в ГДБОП, дирекция киберпрестъпност, които се занимават за миналата година с 18 000 престъпления. За тази година прогнозата ще бъдат към 28 000. 40 човека. И ако човек не се пази сам, ако не внимава, могат да се случат много лоши неща. Това като хигиената на човек. Да. Както се къпеш, както отиваш на лекар, когато си болен, така трябва да се грижиш за своята хигиена в киберпространството, защото всеки може да бъде жертва, буквално за един клик, едно неправилно посещение на даден сайт, може да те направи жертва. Точно това ще я ти кажа. Дай ми три полезни съвета, които са приложими в ежедневието на един човек, който, да кажем, не е чак толкова нати с всякакви технологии, за да може да се защити. Специално когато говорим за деца. Никакво споделяне на лични данни. Къде живееш, къде учиш, телефонен номер. Това са три неща, които киберпрестъпниците, когато се отнася до деца, особено педофилите, много стриктно следят. С кого контактуваш? Твои приятели? Къде ходиш? Какво правиш? Да, всички обичаме да шерваме. Аз бях тук, аз направих това, бях с тези хора. Но точно това е информацията, която дебнат киберпрестъпниците и заупотребяват с нея, и то много мащабно. А за не за деца? За не деца не посещавайте сайтове, които не са проверени, които не са с заключен катинавър отгоре. Точно това исках да кажа, защото го знам, отскоро го знам, тъй като аз съм си патила. На мен са ми крали профила, са ме изнудвали и така нататък. И знам от супер глупост, наистина от натискане на грешния линк, как може да те вкара в наистина страшна беля и много главоболи от там нататък. Става за секунди просто това е. Да, и винаги, когато се работи дори със своят имейл, ако получавате имейли от непознати, особено когато си искат данни, проверявайте наистина мейла дали е истински. Винаги престъпниците правят копия на мейла, да речем, на някоя банка, но променят една запетайчица, една точица някъде добавят. И по този начин за миналата година в световен мащаб, доколкото знам от дирекция киберпрестъпност, има злонамерено откраднати над 17 милиарда световен мащаб от хора, които не внимават. Подават в своята банкова сметка, уж на банката, която трябва, превеждат пари, то се оказва, че парите отиват на друго място. После не можеш да го хванеш. Така че наистина трябва да се внимава. Просто много хора, да, много... да, ще кажа един случай. В мрежата едни хора ни пишат спрямо филма: е, вие какви сте тъпаци тук, взели ще някакви хора от ГДБОП да играят, на мен никога няма ми се случи. Казвам, те не играят, имате, те са истински, нали? Да, да, да. Те играят себе си. Но, нали, един вик, тъпите куки. Питам го, имате ли дъщеря? На колко е години? 14. Мислите ли, че няма да се случи? Ако се случи на нея, Господ е на помощ на хората, които са го направили. Окей, но Господ няма да ти помогне, защото никой не знае кои са тези хора и никога няма да разберете кои са тези хора. Не дай си Боже да се случи това нещо. И най-вече хората, които не внимават, които по този начин реагират, са хората, които най-много страдат, защото не се пазят. Затова моят апел наистина към всички хора, пазете се. Особено личните данни. Внимавайте какво правят децата в интернет. Всеки си казва, оставете, всеки може да се забавлява, няма проблем. Опасно е. Все едно да пуснеш детето си в 3 през нощта в Харлем, да речем, наистина толкова е опасно, дори по-опасно, защото там може да ти се размине. Докато в интернет мрежата, когато сервираш неденонощно, както се случва в момента с децата, престъпниците са там и дебнат. И сега дори в момента.